аз съм все пак и пловдивчанин. Аз обичам този град и хората в него. И ме боли, като гледам как е изоставен и години наред този град Пловдив е ограбван. Затова няма нужда от емоции, а от конкретни решения. Град Пловдив има нужда от пълна проверка за злоупотреби по време на предишното управление на ГЕРБ. Създаване на условия за изграждане на детска болница. Цялостна градска транспортна реформа и завършване на инфраструктурните проекти в срок. Спешно почистване на коритото на река Марица с цел предотвратяване на евентуални трагедии, причинени от природни бедствия. Разбира се, пълна подкрепа за редовно провеждане на местни референдуми, защото важни са гражданите, а не кмета. Уважаеми съграждани, Пловдив, това сте вие, а аз съм един от вас. Има такъв народ. Номер 21 в интегралната бюлетина. Държавата, това сте вие. Купуването и продаването на гласове е престъпление.